Решението за съкращаване на невоенния персонал на служители от районно управление на полицията в град Гоце Делчев, следствие на което за обслужване на гражданите в паспортен отдел бе оставена само една щатна бройка, е по заповед на министърът на МВР Цветлин Йовчев. Вече близо месец гражданите се обслужват на едно единствено гише, на което са преназначени две служителки, които, за да запазят работните си места, са се съгласили да работят по наполовин щатна бройка на две смени от по 4 часа. Един и същи човек приема, обработва документите, прави снимки и връчва готовите лични документи на гражданите. Неистовата натовареност на служителите бави процедурата, от който се образуват огромни опашки, което изнервя до краен предел както чакащите, така и служителите. Да, тази госпожа чака от вчера. Ние чакаме от 8:30. И според вас какво трябва да се направи? Има още едно гише. Трябва да измислят такъв вариант, че да са повече гишета, с повече служители, за да върви по-бързо, както навсякъде. То не е проблема в служителите, че те забавят, не е проблема в хората, че чакат. А, проблема е, че са малки. Да. Нормално е ние да сме изнервени и служителите вътре да се изнервят. Какво е решението? Еми, повече персонал. Какво е решението? Двама човека, трима човека, пет човека, колкото трябва, за да ги нямаме тези хора. Не двама, приемане на документите, снимка, гише. Пет трябва да има, защото двама да има. Не един човек да чака за една минута да се вземе документ. Чакам, колко хора, виж колко хора не са на работа. Колко хора се губят време. За да се, е тук да се бавят. Какво се, какво правим? Колко часа ти казвам? Едни от 8, едни от 7, едни от 8, едни от 9. Според вас какво трябва да се направи тук? Още човека. Значи има тук хора, които искат да получат паспорта, хора за подаване, а да има гише, да си получават паспортите, а не да се трупаме на едно гише. И за получаване, и за подаване. Значи проблемът е, че работните е само един? Да, така мисля. Какво трябва да се направи според вас? Ама какво трябва да се направи? Да има повече хора, повече служители, работници вътре и да има повече гишета. А ние да ни направят на 4 часа и тя да се тормозят вътре, къде да работят и ние да се тормозим тук, къде чакаме. За колко пъти да ти лезе сега? Трети път идвам тук и мога да се взема паспорта. Един път идвам, затвориха и... Последната минута затварят и... Ами нали сега като влезем вътре трябва да получим заявление, трябва да се попълват. Докато попълни, хората се трупат. Ние после пак трябва да чакаме ред за подаване и какво се става? Един момент, днес няма да свършим. От 2012-та, тогава сменяхме на децата паспортите, от тогава е това така. Никакъв ред не имаше по същия начин. Бяхме от 7 сутринта тук, отидохме си в 5 часа без да свършим нито една работа. Значи винаги е бил проблем, да. Значи главното обслужване на паспорта. Да. Нека има 5 човека вътре и да обръщат да пускат 5 човека на това гише, 5 човека на това, 5 на онова и ще свършат по-бързо. Господин Москов, има ли местната власт възможност да съдейства на гражданите за възстановяване поне на още едно от гишетата за обслужване на гражданите от паспортния отдел на районното управление на полицията в Гоце Делчев? За проблема не съм сигнализиран от граждани. Сега след като го поставяте публично проблема, ще направя запитване до МВР какъв е реално проблема, стои ли на дневен ред и с какво можем да бъдем полезни ние като община. Но това е въпрос, който трябва да реши Министерството на вътрешните работи, тъй като с издаването на лични документи се занимава Министерството на вътрешните работи, а не общините. Така че смятам, че въпросът ви трябва да бъде по-скоро отправен към МВР и към местното ръководство или към директора на дирекцията в дирекция на областно управление на МВР град Благоевград, за да доведат компетентен отговор. Аналогичен беше случай с регистрацията на автомобилите. Онзи проблем се реши. Каква е според вас вероятността да се реши и този проблем? Вижте, проблемът с автомобилите имаше така... Навреме бяхме информирани за този проблем. Ние запознахме ръководството на МВР в Благоевград и министъра на вътрешните работи, както и народните представители. И така с единна позиция и съдействие се реши
тъй като ще да бъде така голям проблема за регистрацията на автомобили в целия район. Знаете, че в Гоце Делчев регистрират и от не само от Гоце Делчевския район, но и от Разложкия район, така че тогава беше бърза реакцията, бързо бяха уведомени и навременно беше реакцията на министъра на вътрешните работи, за да се спре съкрещаването на щатовете тук в Гоце Делчев. Сега за документите от вас разбирам за този проблем. Гоце Делчевското районно управление на полицията обслужва жители на четирите общини. Гоце Делчев, Хаджидимово, Гърмен и Сатовча с общо население над 75 000 жители, които се обслужват само от един единствен служител и на едно гише. По данни от 2013 година в община Благоевград живеят 77 400 души или само с около 2500 повече от жителите на Гоце Делчевския регион, които се обслужват от 15 служители на 9 гишета. Само за една смяна от 4 часа на половин щат едната служителка в Гоце Делчев приема по 50 заявления и връчва 60 документа за самоличност. За сравнение, 15-те служителки от паспортния отдел на областна дирекция на полицията Благоевград за цял работен ден от 8 часа обработват едва 30 комплекта документи на 9-те си гишета. Впечатляващо разточителство на щатове за ОДП Благоевград и каква несправедливост за районно полицейско управление Гоце Делчев. Хубаво е да се изпълняват заповедите на министъра, но е безумно да се вземат лобистки решения с цел запазване на безсмислено голям брой от служители в областната дирекция на полицията за сметка на районните управления на МВР в Пиринско, коментират неврокопчени.